Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. След малко повече от седмица ще направим своя избор. Днес ми гостува кандидатът за депутат от Продължаваме промяната Демократична България, доцент Васил Пандов. По-късно тук ще бъде политологът от Gallup International Светлин Тачев. Ще говорим за посланията и ефектите от кампанията. Сега казвам здравейте и добре дошли, доцент Пандов. Здравейте. Доцент Пандов, от вашата коалиция Продължаваме промяната Демократична България днес внесохте искане за извънредно заседание на Народното събрание по две теми. Едната е резолюцията за Сребреница, другата е във вашия ресор здравеопазването. Кажете какво точно искате да се реши на това извънредно заседание. Да. Доколкото преподавам международноправни науки, и двете може да се каже, че са по някакъв начин в моя ресор. Всъщност това искане в момента е един пример за новата конституционна уредба, която дава възможност при актове на служебното правителство, които са скандални, Народното събрание да осъществи някакъв контрол върху тях. Както за действие, така и за бездействие, защото в частта с възнагражденията на медиците, по-скоро става дума за бездействие. Относно първата тема за изслушването на министър-председателя по повод резолюцията за Сребреница, това, което се случи, мога да кажа, че външната политика се явява една черна дупка за правителството на Главчев и за ГЕРБ. Защо? Помним първо случая с самото назначение на външен министър. Как започнаха стъпките на това правителство и външната политика? С това да се стигне Бойко Борисов да каже предлагаме Даниел Митов, Главчев да предложи Даниел Митов, президента да го върне и да се стигне до там, че той самия да трябва да поеме този ресор. Сега обаче от правителството има позиция, че няма официално становище, официална позиция на България. Това е работен вариант. Обявен. Може да го наречем всякак, но автентичността беше потвърдена. Това са грами, които са изпратени и каквито и обяснения да се дават, благодарение на госпожа Лъчезара Стоева, всъщност България не получи това огромно петно на международната сцена. Всъщност става дума за акт на ООН, макар и резолюция, това е правен акт на ООН, който се приема и България един от съвносителите. Тоест, ако е вярно това, което пишат разследващите журналисти, че господин Борисов е по искане на господин Вучич и помолил господин Главчев това да се случи, а предвид на това, което виждаме, звучи много правдоподобно. Да, може да нямаме за част от твърденията доказателства, това го пишат разследващите журналисти, те трябва да го обосноват, но гледайки поведението на господин Главчев, това изглежда съвсем достоверно. А защо всъщност изглежда достоверно? Кое ви кара? Ами дадох ви примера с Даниел Митов. Господин Борисов, ако си спомняте хронологията, каза Даниел Митов е идеален за външен министър. Да, мисля, това го чух, обаче да. В случая след като няма доказателства, кое ви кара да мислите? Казах достоверно, не казах, че е доказано. Ако си спомняте, казва се и с детската болница, защото всъщност господин Главчев има двама господари. Един е господин Борисов, другия е господин Пеевски. Когато ние вдигнахме позицията, темата с детската болница, господин Пеевски излезе и каза, не трябва да има такава болница по този начин създадена, и след един час господин Главчев оттегли акта си. Тоест, каква е вашата теза, че служебният премиер... Народното събрание, господин Главчев трябва да даде отговори. Защо той, как да кажа, отново постави това петно пред България в международен план. Всъщност, какво се случи? Мисля, че всички български граждани разбраха. България се оказа в групата на Сирия, на Никарагуа, на Русия, разбира се, които подкрепят твърдението, че ние не трябва да приеме такава резолюция в този момент. Защо да не трябва да я приеме в този момент? След като Международния наказателен съд, всички знаят, е постановил, че е налице геноцид. Това са 8000 избити невинни граждани. И ние не сме... България все още не е официализирана, нали? И не бъркам. Да, позицията не е, но грамата е била. Затова и слушаме господин Главчев. Грамата е един работен документ. Няма значение, госпожо. Какво очаквате? Това, което очакваме от господин Главчев е да даде... Защото това стана публично. Не мислете, че това не е в момента тема, която е затворена в пределите на България. Това в момента е публично. Всички виждат това, което се случва, включително и нашите чуждестранни партньори. И това, което тук имаме, е един поредния пример за фалшиви евроатлантизъм на ГЕРБ и ДПС. В случая подобна... Имаме много примери в миналото. Примера с Турски поток. Помните, че има доклад на ДАНС, който посочва и уведомява тогава правителството на Борисов, че изграждането на Турски поток всъщност изцяло защитава геополитическата позиция на Русия и пряко може да допринесе за войната в Украина.
момента имаме друг лидер, който е водил война неговата държава. Не той лично. Говорим за господин Вучич, който очевидно има близки отношения с господин Борисов. Имат и небезизвестни снимки и художествени произведения, свързани с изграждането пак на този турски поток. Така че това, което ние виждаме, пак повтаряме един пример за фалшивия евроатлантизъм на ГЕРБ и ДПС. Няма ли опасност в следващата седмица всъщност това заседание да се използва с предизборни намерения? Винаги има такава хипотеза, но темите са много конкретни. Ние няма да го използваме с предизборна. Доста хипотетични са всички неща, които казахме до тук. Не мисля, че са хипотетични. Грамата според вас е хипотетична, така ли? Грамата е факт. Грамата е факт и тя е огромен скандал. В смисъл, колкото и да не си иска, но господин Главчев я потвърди и да не забравяме, че самия господин Даниел Митов пусна видеообращение, с което се разграничиха от господин Главчев. Мислите ли, че щеше това да се случи от премиера, който е издигнат от ГЕРБ за някога председател на Сметната палата, точно господин Даниел Митов, който той предложи за външен министър, да се разграничи от него, ако това е хипотетично? Не, това е реално. Правите ли си някакви изводи за тази конституционна реформа, която направихте, промяна? Защото Димитър Главчев е служебен премиер по силата на тези текстове, които вие гласувахте. Да, разбира се. Това, което си правим като извод е, че това, което едната цел, аз дадох в началото на участието и пример, това, което се случва, това изслушване, както всъщност беше с пенсиите, опита да бъдат, както казахме, откраднати пенсиите или по-точно да не бъдат увеличени, както се следва пенсиите на българските пенсионери, този опит с онова изслушване остана, беше париран. По същия начин очакваме отговори и от господин Главчев. А относно това, че господин Главчев е издигнат от ГЕРБ и е председател на Сметната палата, той трябва да бъде независим. Сметната палата е независим орган и ние чисто конституционно сме заложили правилните фигури. Сметна палата, независим одитен орган. Това, че лицето, което е избрано за председател на Сметната палата, показва, че не е независим, това не е конституционен проблем, а е личностен по-скоро. Преди да минем към другата важна тема – здравеопазване, днес лидерката на БСП каза, че наистина парламента трябва спешно да се свика, но те пък предлагат други точки. Парламента да гласува да не се изпращат войски в Украина и че България не е съгласна с оръжието, което сме дарили, да се атакуват цели в Русия. Сега всеки си го използва според така своите предизборни ситуации. Възможно ли е да се гласува нещо подобно, което иска госпожа Нинова? Процедурата изисква, ако те нямат необходимия брой подписи, за да внесат такова искане групата на Българска социалистическа партия, те да го предложат и вече председателски съвет или председателя на Народното събрание да припознае такива точки. Това, което видяхме на предишното извънредно заседание, че не бяха припознати исканията на БСП, тогава ставаше дума за цените на тока и тогава ГЕРБ и ДПС направиха един фарс. Бих казал, че това не се беше случвало. Имаше второ заседание. Дали сега пак няма да е същото? Но това беше фарс. Това беше едно показване на как те виждат парламентарната демокрация. След като заседанието приключи в 5:15, след обед, в 6:30 беше свикано същата тема, която по-рано в 2:30, продължение на 20 минути, госпожа Кирова ни убеждаваше всички народни представители, че тази тема не е важна, че не е съществена. И в 6:30 беше свикано един час по-късно заседание. Това мисля, че е един от безпрецедентните примери в работа на Народното събрание. Отношение към всички български граждани, които са избрали тези хора да ги представляват. Добре, защото, да отидам към... Да. Защото, знаеки, че много от тези народни представители предизборна кампания вече са заминали извън София, ти да свикаш заседание в 7:30 вечерта, това мисля, видяхме че... какво се случи. Темата здравеопазване. Да. Едно от вашите искания е да бъде задължен служебния кабинет да по някакъв начин да се подпише колективен трудов договор в здравеопазването и да бъдат принудени шефовете на болници като работодатели да го спазват. Тоест да осигурят записаните там заплати за лекари, медицински сестри. Но те в момента не могат да спазват дори този, който изтече. Лекарска заплата 2000 лева. Така, темата има предистория. Това, което виждаме в момента, състоянието на българското здравеопазване и кадровото му обезпечаване, мисля, че по вашата телевизия имаше един репортаж за Монтана. Един случай за Монтана преди 2 дни в сутрешния блок, който извода беше, че ако ти трябва лекар и имаш спешен случай с дете, по-добре търси поп. Това беше показано по репортажа. Всъщност състоянието с кадрите в момента в здравеопазването след дългото управление и неговото свободно падане,
в продължение на много години без никаква концепция за възнагражденията и за кадровото развитие на медицинските специалисти, е, че в момента ние нямаме медицински специалисти. Това е голям проблем. Това е огромен проблем. Как обаче и всъщност, се решава чисто финансово? Това ще стигне и до там. Един пример. 2021 година, декември, последният колективен трудодоговор, подписан от тогава правителството на ГЕРБ. Основното възнаграждение на лекар е 1200 лева. В същия момент основната заплата в страната е 1440 лева. Виждате отношението на управлението на ГЕРБ към медицинските кадри. Нормално е. А в същото време, пак същия колективен трудодоговор, медицинска сестра получава 950 лева основна заплата. При такава политика е нормално да не останат в България никакви кадри. 2022 година, да, ние успяхме тогава, правителството Петков, да намери консенсус между работодатели и синдикати. Защото в момента един от проблемите е, че служебният министър на здравеопазването не може да постигне консенсус между работодатели и синдикати. Да, това е проблема, че малките болници няма откъде да намерят тези пари, така, за да ги дават като заплата. Какво предлагате вие като законодател? Ние предложихме няколко мерки. В момента с комбинираното действие на бюджета, държавния бюджет и бюджета на Националната здравноосигурителна каса, тази година има 120 милиона лева само за възнаграждение, не за дейност. Т.е. извън дейността, която извършват лечебните заведения за болнична помощ, са предвидени 120 милиона лева, които да осигурят тези допълнителна част, която не достига на лечебните заведения, да плащат тези възнаграждения. Тук трябва да кажем, че не всички болници имат нужда от това допълнително стимулиране. Част от болниците, както виждаме предимно, и тук е добър пример, частните болници, работодатели, те плащат добри заплати. Това подпомагане беше насочено с текстове в Закона за здравното осигуряване и съответно Закона за държавния бюджет и бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Има заделени 30 милиона само за общинските болници. Има и методика, по която те получават тези средства. За областните болници има 5 милиона месечно, така наречените областни болници. Това са, както в Монтана болницата, примера, макар че мисля, че може би тогава беше в спешния център примера. Но областните болници имат 5 милиона месечно през бюджета на Министерството на здравеопазването, което сме приели. И тук, между другото, предложението беше и на колегите от ГЕРБ за тези 5 милиона месечно. Отделно има 30 милиона, още 30 милиона, затова общо стават 120, отново за възнаграждение в бюджета на НЗОК, които са за така наречените приоритетни болници. Това са болници, които се осигуряват пълния набор, спешност, включително лекарска експертиза и така нататък. С две думи, има достатъчно осигурени средства. Ако тези 120 милиона лева не са достатъчни, трябва да се посочат и да се направят анализи. В момента се водят преговорите от служебния кабинет. Какво искат синдикатите, какво не е достатъчно. Това, което чуваме от среща, е само, те не ни стигат. Но не става ясно, въпреки тези 120 милиона, защо не стигат, дали не се управляват лошо болниците, дали има структури, които така или иначе... Ето това е големия проблем. Да. И сега въпросът е, може ли служебния министър на здравеопазването, който може да бъде министър още примерно 2-3 седмици, ако вие много бързо направите правителство след изборите, може ли той да изпълни това ваше решение, което искате да гласувате? Всъщност решението го задължава да предприеме мерки за постигане на съгласие между работодатели и синдикати. В смисъл, той не го задължава той самия да осигури еднолично сключването на колективен трудов договор, а да намери баланса, да намери това, което е необходимо. И тук, понеже имаше обвинение от колегите от ГЕРБ, че това, което предлагаме, било едни заплати на хартия, първо да припомним, че всичките тези изменения, тези мерки, които цитирах, бяха подкрепени от тях. На следващо място, ако тяхната политика е 1200 лева основна заплата за лекар, връщам се на това, че е по-добре да търсим поп, когато отидем в болница. Много голяма и дълга тема, да, която трябва да продължим и след изборите. Накрая да ви попитам само. Руската църква осъди български митрополити заради това, че служат заедно с украински свещеници. Какъв е вашият коментар от този спор, който заплашва след парламентарните европейските избори да излезе на дневен ред като основна тема? Аз тук бих бил на първо място предпазлив коментара от една страна, защото светската власт не трябва да се намесва в църковната и в верските, каквато и да била религия. Това, което обаче е притеснително, че явно от другата страна, това, което виждаме, е, че всъщност държавата диктува, може би, в основата на тази присъда, именно намесата на руската държава в руската православна църква и в отношението към нашия синод и нашето православие,
което, за съжаление, е много по-сериозно от това, че Русия ни смята за вражеска държава. Това означава, че в момента конфликта се пренася на, така да го кажа, верска основа и се търси разкол между православието, вътре в самото православие, което предвид и заявките от много години знаем на Русия, че всъщност славянската писменост е тяхна и те са я, нали, съчинили. Мисля, че не е очудващо, ако се опитат и да внесат разкол между православието, вътре в православието, за да постигнат своите международни цели. Това е моят прочит. Какви са рисковете, ако се стигне до разкол? Рисковете са глобални за православието, то е очевидно. И мисля, че тези действия на руската държава и на руската църква трябва да бъдат осъдени на ниво православие и неговото ръководство, не само от българската държава. Но пак казвам, българската държава по-скоро трябва да е предпазлива в намесата, за да не следваме примера на Русия, за която очевидно няма разграничение между държавна политика и църква. И малко ни напомня на едни години преди 89-та година и нашата църква. Аз ви благодаря за този разговор. Не ви попитах само как виждате управленската конфигурация след изборите. Може ли да си говорите с ГЕРБ? Финален въпрос. Разговори винаги може да има, но това, което многократно казахме, е, че тъй като и днес беше посочено, правителство с премиер Бойко Борисов ние няма да подкрепим. Нито комбинация на в управлението, което ГЕРБ и ДПС са едно, което виждаме в момента. Благодаря ви. Може да се обърнете към избирателите и да кажете номера на бюлетината. Тук е вашата камера. Ето тук. Да. Ако искате да подкрепите, като цяло ви призовавам да подкрепите не мен лично, да подкрепите всички кандидати на Продължаваме промяната Демократична България с номер 14 и избрани от вас, естествено, кандидат. Благодаря. Благодаря ви, доцент Пандов. Ще продължим да говорим по темите здравеопазване. Благодаря ви още веднъж и ви желая успех. Останете с нас и след рекламите. Тук идва политологът Светлин Тачев. Ще говорим за кампанията. Какви са посланията, какви са ефектите и какво да очакваме следващата неделя? Здравейте, тук е Светлин Тачев, политолог от Gallup International. Добре дошли. Здравейте. Господин Тачев, днес продължаваме промяната. Демократична България внесоха искане в Народното събрание за извънредно заседание по две теми. Едната е резолюцията за Сребреница, втората е здравеопазването и да се задължи служебния здравен министър да съдейства да се подпише колективен трудов договор, с който ще се вдигнат заплатите на лекарите и медицинските сестри. Според правилника, най-късно до 7 дни трябва да бъде свикано това заседание, т.е. в следващата седмица, която е финалната преди кампанията. Ще бъде ли употребено за предизборни цели това заседание? Със сигурност. Просто така е ситуацията. И всеки един въпрос се употребява и ще се употребява предизборно. Отзад напред, разбира се, в такъв момент е хубаво и възможно поне да се изисква увеличаване на за парите за определени сектори. Най-малкото като предизборен механизъм. От друга страна, казусът със Сребреница е доста сложен от гледна точка на това, че ако наистина е имало натиск върху България или разговори, по-меко казано, за това да промени позицията си. Това е проблем. Въпреки това, ние като че ли се измъкнахме от него и гласувахме така, както трябваше да се гласува. Защото, доколкото знам, ние сме съавтори. И щеше да е странно да се въздържим. Това не се случи. И разбира се, това е нещо, което все пак трябва да бъде разгледано и да се установи всъщност какво се е случило. И дали наистина и е имало подобно нещо. И дали не е имало изобщо опит за това да се променя позицията на България, защото може да спаднем в много неловка и срамна ситуация. Как този дебат по двете теми, БСП предлагат още една тема за Украйна, ще катализира избора на избирателя
провеждайки се следващата седмица. По никакъв начин няма да го катализира. Естествено, и това, което БСП иска да бъде вкарано като дневен ред, относно оръжията, български оръжия, дали могат да... Свързано с войната в Украина като цяло, разбира се, това пак е тема, която е част от... Да се гласува решение, че няма да изпращаме войски в Украина и да изстрелят, и че не сме съгласни с български оръжия, което сме дали да се обстрелват руски обекти. Да, накратко, на руска свързано с войната в Украина. Това също е част от предизборната борба, от предизборните теми. Естествено, те също така ще се възползват от тази тема. Но това по никакъв начин за мен няма да влияе на избирателите по една причина, и това е, че от началото на кампанията до момента тя е изключително вяла и по-скоро е насочена към твърдите ядра на партиите. Тоест, всяка една от тези теми се използва от всяка една партия спрямо темата, която я интересува, за да мобилизира вътрешните твърдите си ядра, като че ли, и като че ли не се гледа на периферията. Което се вижда, се видя и от самите кандидатски листи, които ни наблягат на нещо освежаващо, нещо ново, по-скоро на сигурност и на стабилност. Тоест, Имат ли нужда? Да. Имат ли нужда твърдите ядра да бъдат убеждавани до края на кампанията? Защо партиите не работят за периферията? Има там колко 600 хиляди ли казват, които мислят? Защото ситуацията е такава, че ми се струва, и това ще е може би един от големите проблеми на тези избори, възможно е избирателната активност да е доста по-ниска. И това е сериозен проблем, който показва, че български избирател е изхабен. Самите политически формации са изхабени от гледна точка на това, че няма какво, нещо какво ново да предложат. Защото колкото по-често има избори, толкова по-трудно могат да представят нещо ново. И затова самата предизборна кампания преминава през лично противопоставяне между политически лидери, взаимни обвинения, особено между първите две формации, които на практика управляваха заедно, и естествено и елементи на компроматна война. Просто няма какво друго да предложат. И не съм сигурен, подобна кампания, която по-скоро е с тъмен оттенък, дали няма да демотивира още повече българските избиратели, защото колкото по-негативна е една кампания, толкова повече има възможност да отблъсне хората да излязат да гласуват. А това е много опасно. Първо за изборния процес, защото цялата тази спирала от предсрочни избори девалвира изобщо механизмът за гласуване, който е изключително важен в една демократична система, но той девалвира изобщо идеята за демокрация. Това е много опасно. И тук българските политици трябва да помислят какво ще се случи след това, и дали не трябва да се премине от цялото това противопоставяне, което е нормално в рамките на предизборната кампания, все пак към един по-структуриран диалог за това как да се продължи след това. Компроматна война, казахте. Ставаме свидетели на някакви записи, които се появяват, парични потоци. Паче сякаш няма чуваемост вече за всички тези неща. Точно защо това... избирателя спря да чува каквото идея за политиците? Не му пука вече дали са така, не играят честно играта, или просто само твърдите ядра ще решат вота и няма никакво значение за другите какво се говори? Струва ми се, че има апатия в българския избирател и виждате, че подобни записи вече по никакъв начин не влияят, поне според мен, и чуваемостта за подобни компроматни войни няма това отражение, което имаше преди години. Може би, ако подобно нещо беше изкарано преди 3-4-5 години, скандал ще е много по-голям. В момента подобно нещо няма, поне не в такъв размер, просто защото българският избирател е изморен. И тези неща просто преминават като поредното нещо в целият този политически процес, в целият този поток от информация, който се излива постоянно. И затова казвам, че ние сме в една ситуация, в която тази негативност всъщност може да има обратен ефект. И той да отблъсне още повече българските избиратели изобщо да гласуват. И затова ми се струва, че самите политически формации повече наблягат към
своите ядра, мобилизират ги, отколкото да търсят периферия. А винаги периферията, вероятно ще част от периферията ще гласува в последните дни, ще избере за кого да гласува в последните дни и часове. Но ми се струва, че все пак като че ли се търсят повече твърдите ядра, отколкото по-широк кръг от хора. Венеция Ангова от Продължаваме промяната Демократична България вчера беше тук. Каза, ако 80% от тези, които мислят от периферията, гласуват за ППДБ, те ще могат да са първи и да съставят правителство. Дали имате някакви изследвания? Какво мисли периферията? Гледа ли към някой? Ослушва ли се за някой от новите играчи или от досегашните? Аз говоря в момента като политолог, защото все още нямаме данни. И това ще стане скоро време. Все още нямам данни. Говоря като политолог, като изследовател на политическите процеси. Това, което наблюдавам, естествено, като имаме данни, вече мога да говоря и така с факти. Но от това, което наблюдавам в цялостната ситуация, е това, което ви казвам. И проблемът е, че поне според мен няма нищо ново на политическия хоризонт, което да мобилизира. Защото... Има Синя България, има Солидарна България. Да, това са политически формации, но те са нишови партии, които дават възможност на разочаровани господаватели от други политически сили да намират алтернатива. Но те нямат, понеже те са си идейни в своите политически ниши, не могат да привлекат толкова много избиратели, колкото една формация, която се появява, има по-скоро центристски характер. Защото през годините избирателната активност се е повишавала тогава, когато излезе нов проект, така, който мобилизира много хора, който се явява алтернатива и взима от ляво и от дясно. Да. Добре. Бойко Борисов вчера в НДК каза пред актива, ако ние вземем 121 гласа, правим правителство, аз ставам премиер. Обаче, ако не вземат 121, кой ще бъде премиерът? Каква е възможната конфигурация? Ако вземат 121, естествено, че не е вероятно, че ще направят правителство и със сигурност той ще стане премиер. Но това е хипотеза, която силно съмнително се случи изобщо. Сега, основният проблем за това как да се стави правителство е дали могат да се разберат. Първо, какви ще са резултатите, е много важно. И второ, дали ще могат по някакъв начин все пак да се разберат ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България. Ако това не се случи, ми се струва, че ще тръгнем към нови предсрочни избори, което ще е катастрофално. Да се разберат за какво? За сглобка 2? За това как да управляват заедно, но не по начина на сглобката. Защото за Продължаваме промяната Демократична България подобно управление ще е катастрофално за тях. Тоест втора сглобка. Остава е проблема къде е ДПС. Защото ми се струва, че без тях също няма да може. Т.е. те самите няма как да бъдат вече заобиколени. Според вас ДПС искат ли да са във властта, в управлението? Те искат да подкрепят. Както правеха в сглобката. Поне така си мисля. Аз и при вас съм го казвал, за тях е важно да има експертно управление, програмно управление, в което те да участват, но не директно. Делян Пеевски каза нещо много важно в Кърджали вчера, мисля, че беше. Ние сме тези, които тук нататък ще решаваме. Ние ще казваме кой министър става, коя политика да се изпълнява. За тях е, да, но за тях е важното не да имат свои хора, т.е. свои директни министри, а да са част от конфигурацията. Това, което правиха с глобката, и за тях това беше изключително добър вариант. Затова я подкрепяха толкова много. Защото те получаваха възможността да се легитимират, без да участват директно и да трупат негативите от това, което правеше правителството. Те казват, ами няма нищо общо с правителството. Как ще си говорят, големия въпрос е, как ще си говорят ГЕРБ СДС и ППДБ? Видяхме, че предишния мандат имаше посредник, който им помогна да направят сглобката. Сега, възможно ли е лидерите да отстъпят крачка назад, да пуснат младите или експертите да съставят кабинет и изобщо да водят тези преговори?
Въпросът е дали искат да съставят кабинет или искат да върнат към нови предсрочни избори. Борисов казва, те се готвят за опозиция, те се готвят за протести. Всеки иска да е опозиция, това, което каза и Борисов. Въпросът е, нали, всички тези изказвания на политическите лидери в момента са част от предизборната борба. Въпросът е след изборите, дали имат нагласата да седнат и да се разберат, защото в комуникацията е смисъла на политиката. Тоест, дали те могат да комуникират или не могат. Ако не могат, вероятно ще се върви към нови предсрочни избори. Това е едната хипотеза. Другата е да седнат и да намерят формула. Пак много трудна, но каква би била тя, за да удовлетворява всички и да се състави наистина правителство. За ГЕРБ само с ДПС не може. Защото продължение на промяна на Демократична България ги легитимира пред западните ни партньори. От друга страна, за продължение на промяната Демократична България, което не веднъж го видях, може с ГЕРБ, но не може с ДПС. Но ми се струва, че пък ГЕРБ без ДПС не иска. И става сложно. И става много сложно. Въпросът е как ще се намери конфигурацията, която да има пресечна точка. И която да удовлетворява всички и да няма загуба на гласоподаватели, защото всяко едно грешно решение ще се отрази върху политическите формации. Как ще се намери конфигурацията, която да управлява? Нека тук сложим точката, а този въпрос да го адресираме след изборите, когато ви чакам отново, за да можем да разсъждаваме по-конкретно. Благодаря ви за това участие. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Останете с новините на Нова Нюс.